И здравейте, дами и господа, днес ще играем Агари Ио с едно хубаво изяждане. Само да ви съобща, че Warrior 961 вече ще участва в Warrior Team и ще качваме двамата. Аз вече ще качвам и на PS Game. Който се чудите за какво PS говоря, имам предвид за компютърни игри и телефон. Сега в това клипче реших просто и така нещо като съобщаване и игра. Надявам се да ви хареса и да ви е приятно гледането. Сега целта ни ще бъде до 30-то място, понеже вчера бяхме се справили доста добре. Но искам да ви кажа, че съжалявам, че нямаше клип, но ще го правим. Ще се справим с това. Казвайте на приятели за канала, който иска да гледа игри за телефони и за такова PS-ове, PS3 и компютърни игри, да пиша. Опс. Извинете, дами и господа, че трябваше да го чуете, но мъжа се иска своето, както и стомаха се иска своето. Тук моите родители правят нещо, което аз не знам какво правят. Ако има някакви шумове, много се извинявам. В предишното клипче го гледах, имаше много проблеми, но надявам се това да не ви пречи. Скоро ще бъде по-добре, обещавам ви. Почти стигнахме целта. Видим. Дано да стигнем и до по-голяма, но едва ли ще бъде толкова. Добре. Може да стигнем, имаме някакви възможности, но всичко си е от нас. Не решаваме. Скоро ще качваме и влогове, които аз и Warrior ще ги правиме, но ще бъдат така малко по-различни, не като предишните. Сега то ме е страх да метне топче, понеже на този... Какво? На телефона ти ли? Не! Не съм го барал откак се върнах. В смисъл, от доста време съм го барал, откакто тръгнах. Шит. Метай! Ух. Слава Бога. 30-то място. 34-то. Почти ни убиха. Почти ни убиха като кучета. Fuck. Shit off. Венци са псовните, но... О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. 25-то место. Бумба! Минахме отново целта. Както си и правиме. Айде. Да видим колко време ще издържим. Но отново клипа не се спре сам като предишните два пъти, понеже имахме един така мъничък проблем. Така, онзи клип, който ще видите на Crash Drive с танковете, ще бъде качен от Warrior 961, а този ще бъде качен от мене, Дракула. И смятаме да правим като Max Out България. Нещо такова. Този, кой е по-големия, обикновено аз явно. Добре, някакъв ни кони, ние се метаме напреде.
да сме по-бързи. Добре, че го направихме. Добре. 35 място. Опсаля. В предишния клип забравих да ви спомена, че и така може да хващате и да бегате едновременно. Сега ни трябваше, за да избегаме. Бегаме. Не! И... ако наме сега ще... трябва да спирам клипа, но ще се опитам колкото повече време да оцелея. Колкото... стане интересно. Защото едва ли ще ви хареса клип, който е половин минута. Сега колко вече време. Добре. За всеки случай това ще го имам. Или пък не. Ако се чудите дали тази игра Гарио такова е заплащане, не. Безплатна е. Тегли се от Google Play. И това. Общо. Играта. Някакъв се самоуби. Най-голямия тъпчо. Някой се опита да ме изяде. Гадината. Не му се получи, защото съм по-умен от него. Хватаме се, бе. Наса. Ей. Насо. Опс. Някой се гръмна. Фул тим. Не ми гледаш много фул, бе. Аре, бе. Ще те стигна, бе. Ще те стигна, бе. Ох. Стигнахте. Казахте, че ще те стигна. О, фак. О, фак. Шет. Приклещиха ни въгъла. Като кучета. Оставете ни. Явно стигнахме малко по-нагоре от света, но това ще бъде за клипа. Той беше нещо като информация, но за това ще го уточним. И чао!